Още рано сутринта в бургаския квартал Долно Езерово започна приготвянето на рибен курбан в най-голямата тава. Кулинарният съд е известен с внушителните си размери на целия Балкански полуостров, тежи 270 кг и е широк 2 метра. С най-леката задача за големия брой порции се зае майстор-готвачът Ангел Ангелов. Тони 300 курбан от 6 вида риба, като рибата е 210 кг и около 260 кг са зеленчуците. Николина и Николай бяха сред любопитните, които искаха да разберат тайната на господа. Погледнахме какви продукти е приготвил и още взето си направихме връзка дали нашата прилича на това. На няколко други места в Бургас раздаваха безплатно рибен курбан и печена риба на скара. Аз не съм от града, не съм впечатлена. За първи път виждам такъв курбан и е интересно. А за приготвянето им бяха осигурени 1300 кг риба, шаран, скумрия, кефал и чернокоп. Количествата обаче се оказаха недостатъчни за всички. Чакаме 2 часа и накрая риба няма. В градинката пред общината, бургазли гостите на града почувстваха духа на рибарското селце. Актьори в ролята на стари моряци разказваха интересни истории. Нищо, давайте търси малко ляп. От колата ще завърнем на ляп. С ляп. Аз ги мислих, че ляпа не е за риболова и не го изядам. Невероятната атмосфера бе допълвана от автентични декори, котви и разпръснати мрежи, лодки и рибарски въжета. Въпреки студеното време и дъжда, и тази година доста именици се включиха в историческата снимка. Най-много бяха децата. Сред тях бе и третокласникът Николай. Всяка година мисля да имаме традиция да го докараме. На Николден в културен център Морско казино заплуваха екзотични риби от цял свят. Колоритните водни обитатели са поместени в 24 аквариума. Едни от най-интересните екземпляри от тази изложба са рибата лъв, която е зад мен. Тя е силно агресивна и отровна риба, но пък същото време много красива. Експозицията ще радва бургазли и гостите на града до 17 декември.